добре дошли в моя нов YouTube канал. Като за начало ще ви покажа как да си направите ни супер лесни и супер бързи мехурчета, които при това са доста ефектни. Нека започваме. За това ви трябва шишенце, както и капачите на шишенцето. Така, сега ще сложим малко вода в ето това шишенце. Ето сега ще ви кажа колко вода ще сложим. Съвсем маличко. Така. Първоначално слагаме ето толкова вода. Не знам дали виждате. Някъде ето до тук е водата. И сега ще вземем течен сапун или веро. Няма значение. Ето аз ще сложа течен сапун. И ще слагате на воля. За малко ще се върна. Ето така. Сега ще разбъркаме. И ще видим какво се е получило. Не забравяйте, че първоначалната доза на сапуна или верето трябва да е повече от водата. След това разбъркайте тази смес и добавете още вода до гърлото на бутилката. И сега нека видим какъв е резултатът. И сега готовите мехурчета, нека видим и какви балончета ще направят. При нужда сложете още сапун. За мен ще ми трябва още сапун. Ето ще сложа още веро. Всъщност въпросът е сместа да бъде повече сапунена, отколкото мисля. Мисля, че вече се е получило. Вече не се е получило. Нека да видим. Да, определено вече се е получило. Вие не знам дали виждате нещо. Но наистина на живо е. Ето сега ще придигна телефона. Ще ви покажа горе-долу какво се случва. Ключчетата, ето тук има едничко. Мисля, че го виждате. И сега ще ви покажа. Ето тук има бягаха ми. Но да, мисля, че схванахте идеята. Мисля, че видяхте поне малко от балончетата. Макар и доста отекчително да е това видео, надявам се да ви е харесало и да изпробвате тази рецепта. Кажете ми, ако знаете и други рецепти за балончета, коментирайте.